First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Ами, махни. Да, ти трябва си. Вижте, вижте. А, може да ще гледам да стоите. Силно да се чува. Силно. Силно. Милчо. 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 Не чух ви какво каза. Не чух ви какво каза. Не чух ви какво каза. Къде не иска да пусне нещо от телефона си? Браво! Аз я взех. Горжива! Тя каза горжива! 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 Абе къде си бе, момчета? Вижте, пояни! Леско, жената на ли ти даде батерии? Къде са? Не знам, брат. Свети толкова силно е. Аз съм човека тук. Айде, снимете ми с... Колко ти е за пас? Това е сигурно. Мачас. Колко по-силно е! Ето е! Тук, искам само... Дай малко само напред. Мало камерата. Трябва да стая. Заедно ги пуснат нагоре с балоните. Заедно! Заедно трябва да ги пускаме!
Хайде, танцувайте малко. Дай си чарка. Танцувайте малко, не ги пустите. Митко, хайде, танцувайте малко. Да, бе, да. Нищо, пак да има. Да. Малко те е хората, не ти. Абе, гале! Тъстъра, тъстъра! А, гиде, върче. Давай. Как ли се ядаха на стеша? Снежи! Много е стърна, брат. Бабна ти? Нищо. А сайн цива, бе, сайн ти. Може да че бихте тук, бе. Давай, давай! Дара да ви буге, са те кучу! Дейте ме, бе, тем се седа на себе с тъде ми. Нико е лапка. Детето е уникална. Дай ги на мен, дай ги на нея, бе! Детката е уникална! Който иска, може да мини да им честити. Биличко! Биличко си букети! Който иска, може да мини да им честити. Ай, ще снимам. Пък ти, дай. Айде, да стигна хвостинка. Айде. Нищо няма. Така, как ще? Ай, аз съм обучал. Това не как се. Ето бе, му смачерва, да това ги разбира. Това ще бъде много пално. Не спеш, но има. Айде. Айде, една хвостинка. Айде. Давай. Ери, муке. Батвоя не бе затрепеш. Тук те ги пе. Няма водка. Бите, бите, бите. Чакай малко. Не е мъж, що ще спираш. Дай да мине, че ме да не имаш. Бачо, бабо те крият кулата. Веско! Не, батко, дай малко назад. Изборе ли са? Ама лекичко. Много любов, много щастие ви желая. Не спирам да снимам, давай, давай, давай. Заповядайте. Ами, в града на любовта им желая само... Ей, Бану, като ти нарели таки, брат. Рай на любов, да бъдете. Веско, един подарък за ти, не да влюбените. Ще имените ли всички да наснимам заедно? Най-сетне успях. Да, най-сетне. Вижте, един не са плащи. Да, да. Това е сетни са, че може да са сетни. Чакайте. Това е. Дема и по-моя. Юджо, успяхме да изненадаме. И мама и тук, какво те е тук? Има нещо. Айде да възмиваме двама. Какво е нос телефон? Чакай малко, чакай. Мини, мини. Снимам, снимам. Ай, нещо да чуя. Тежи. Чакай, чакай. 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 Ч
много. Хайде, гледайте към мене. Водата седиш, мамо. Тука, тука при Чичо, ади, при Снежито, ади. Пригърни. А, така. Какво да гледам я? Да, добре. Дай на мене. Митко, така ли със тема? Стойте така да направя там. Тука гледай снимките, мамо. Аз предлагам всички заедно да направим. Не, всички заедно първо. Хайде всички ми дейте заедно. Айде, лате, лате, айде, лате. Айде, лате, лате. Айде, лате. Айде, лате. Айде, Веско. Айде, лате. Мамо, да. Емо, лате. Якито, якито, някой да го вземе. Снежи, този телефон на кое? Този на Милчо. Дръж малко, Снежи. Джанжел! Дай го. Дай ми го тук, ама, Снежи. Дай, аз ще им правя тук снимка. Сега примерно както Ромен доди, так? Да. Трайте по може ли да си толкова много малумен? Едино.
Радост. Не, само ще трябва да се.
Не, не. Може ли телефона? Да, може. Разбира се. А ти снима с него? Ми правих снимки от време на време, ама вие не стоите на едно място. Има, нататък има по-хубави снимки. Ела малко. Как се казва? Кристиан. Това е Panasonic. Лазър е Voyager. Лазър е Voyager. Това е 5S. Това е по-високия... Да, по-високия клас. Full frame. Ама 4K или 8K? 6K. 6, да. Защото аз с Lumix, с G7. Да, да, мамо. Това е след GH серията. Радко, моля, тата съм малко. Снежи! Снежи, дай да снимам. Аз съм много. Снимам ли? Снимам ли? Снимам ли? Снимам ли? Снимам ли? Милчо, тя каза, да, и слагаш на Фейсбука. Да. И тук имам 100 снимки. 100? Да. Много сте хубави, бе! 100 снимки по 10 евро, Милчо! Чакай! Стойте мирно! Като си готов, ми кажи да снимам. Първи, аз ще снимам. Другите да чакат. Лючо, ти гледай нея. Мястото ми е уреди зимтоки, брат. Мама! Ой, Марин, ма, ти като ти маха сутър. Ще ме е лата, това е глата, да. Аз ставам на шъртани. Мама! Чуваш? По-добре ти отиде. Айде, мини, мини, направи. Мини, мини, направи снимка. Мини, направи. Ана, викаме на забонта. Мини, тук е, мини, да изглежи най-много. Цялата... И това цялото мери ми. Трябва всички настрани. Всички настрани. Ела, Норди. Ела. Ела ти всички настрани. Да мога да ги хванем в цял... Цял в размер. Снежа. Добре, бе. Либо снимайте, бъде се Бе, не се ромацеми, ами си ромацем, ромасо, ние обичаме. Тежи, бъде да? Хармолеля, сада хие. На терна мирно. Да хвали ти вода, бей! Може ли малко назад да направя... Извинявам се, ама... Айди целувка, целувка сега, целувка да снимаме, айде. Снимай първо ти, после Али целувки ли е? Целувки?
А така? Моля ни, че хвалете сега. Ами то, пасе се буквалето. Попа крес. Не е болни. Вите, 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 ба. Тига, бе. Да, така, обаче трябва да стоят мирно. Застанете за малко мирничко. Хайде. Гледайте насам. Ела тук на моето място. Кликни долу, кликни. Кликни долу, а така. Хай, пускайте балоните! Пускайте балоните! Нежи, гледай малко. Застанете, вижте, вижте. Много балони да си купим от това. Застанете мирно да ви направи с телефона една хубава снимка, защото иначе се размазват. Гледай към него. Ела сам. Гледай към него. Искам мирно да стоите, защото се размазва снимката на телефона. Да. Ай. Да. Музиката е вижте. Вижте, забравяйте го. Снежи, лана сам. Имате ли някои идеи за този? Да бе, ма казвай, няма проблем. Спокойно. Не, първо вашето, после моите, аз съм. Ами давай, казвай. Е, стандартни ползи. Парете за ръка. Обарете се на гръб. Не бе, направете и на сърце, наистина. Да бе, да бе, и на гръб се направете. Видете ръцете. Ма може да ви хареса, после ще изберете. Правете всички ползи, видете. Направете едно сърце сега. Хванете се за ръце и в гръб. Ела, Снежи, от тука. А то е бе, бат Митко, малко да вкараш ред бе. Стой си така. Чакай малко. Айде снимай първо ти, после. Гледайте на тази. Не бързайте да се обръщате. Айде тук, минава кораба. Давай, стари. Те балони вече спрете се. Асене, дръпни се само малко. Асене. На терна мирно. Бързайте се обратно. Не помните ли, брат? Добре. Сега, без да връщате цялото, това само главата, както сме родини. Милчо, само така, браво! А те е бедно! Балията ще е бедно, няма пенал. Тига нагоре. Тежи, обърни се! Да. Айде, снимка, не ме е била. Е, че какво правиш? Това е на някой телефона, не знам. Хайде, на мути. Тя патронка, бе. Бе, мурда се е горка. Бояне, лай, тук виж колко какво снимка ще направиш. Виж, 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 баба. Виж. Добро, снимка, бе, снимка. Ай. Дай го тук, мам. Да ви събраш, да. Митко, Митко! Мигачо, това е... сладостта. Добре. Добре.
Готови сте, да. Валя, хайде си! Гледай насам. Гледай, да, да. А така. Я ще искаме, да. Хайде. Стойте така. Гледай първо към него, после към мен. Гледайте насам. Аз съм готов. Чашка, каска си. Аз съм готов, Билчо. Усмивки. Така. Готовете ли? Много притеснено. Айде сега и аз да спим. Тук всички в червената чашка събирайте. Бука. Бука в червените. Дале. Ой, мама, ти това, какво си ти нам предлагате? С табелката отпреди. Деже, къде е твой телефон? Мама, една снимка нямаш с твоя телефон. Ще пращам на снимките, мама. Добре. Ще пращам. Е, това минава отзад и кораба. Давайте бързо с снимките. Или клип е добре. Абе, може ли малко клипче да направя ясно? Пак аз от главата викам аз съм. Билчо, ай. Мамо, те бяха повече. Ама те връкнаха, изпуснах ми ги. Честно? А, сектите се, събой. Ой, три кила. Супер. Специално за тебе, Мирка. Мир, снимай го. Снимам. Айде да се качи ми, аз едно. Искаме да снимка. После доста ще има зарежене. Да, ми да. То... При самото, при самия монтаж. Доста. Така само да влезем и ще да знаме. Давай. Диана, ади чакайте, Чакам ги сам. Не, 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 не,
Пика! Зеле! Сега от зеле боб и леща. Всеки леща, бързо леща! Митко! Трябва една от лявата да застане. Много е право. Соня, иди по-далия. Иди отблизо и ги хвани. По-отблизо, да. Е, ти ви всичките са шашката. Някой е така да направим. Просто проекти са чайни. Проекти са чайни. Аз правя. Аз правя. Митко! Пред са ще сплашени. Ще правите ли нещо? Той тук, че на кораба ще отиваме си. Ай, горе в чалата ти дари. Беско! Утре! Горе в чалата! Горе в чалата! Утре вечер няма. Thank you.